България 6333 деца живеят в социални домове. Всяка година близо 1500 майки изоставят бебетата си. От 1992 година насам, Фондация за нашите деца работи за да има всяко българско дете семейство. Организацията Първа в България още през 1997 година въвежда приемната грижа като алтернатива на живота в социален дом. Приемната грижа е временна грижа. Временна грижа за чуждо дете. Дете, което в определен етап от живота си по една или друга причина е разделено от биологичното си семейство. Ако искате да станете приемен родител, е нужно да преминете през няколко последователни стъпки. Първата стъпка, когато някой реши да кандидатства за приемна грижа, е да получи информация от специалистите в Фондация за нашите деца, сред което следва процес на набиране на определени документи, като медицинско свидетелство, свидетелство за съдимост, доход и жилище. След това има процес на оценка, обучение. Оценката е събиране на информация за живота на семейството, за да се прецени дали семейството има достатъчно време да отделя за детето, дали би се справило с трудностите, къде би имало нужда от подкрепа, дали всички членове са съгласни и могат да поемат тази отговорност да отглеждат детето в семейството си. Обучението дава насоки на приемното семейство, какви са децата, които са за приемна грижа, какво могат да очакват, как могат да преодолеят различни травми, които са имали тези деца в своето минало. Обучението на приемните родители е много важно, аз съм абсолютно сигурна в това, защото в главата ти винаги е някаква идеална картинка, нали? Ти виждаш едни тъжни деца, гледал си филмчета или си ходил на посещение в дом, преживяваш себе си като спасител на тях и просто мозъкът ти чертае фантазията, ти чертае някакви идеални варианти, в които това дете просто идва, прегръщате, целувате, вие живеете щастливо, една музика тече, нали, от всякъде и въобще всичко е цветя и рози, но всъщност точно в това обучение трябва много ясно да се обрисуват децата, които се взимат от институции, които имат много специфични нужди. Одобрението става от семейството, се явява заедно с оценката пред комисия за детето. Тази комисия е съставена от различни членове на общината, администрацията, членове, които са запознати с приемната грижа, сред което се предлага дете на семейството. Започва процес на опознаване. Този процес е важен и обикновено ние вървим заедно с приемното семейство и ги подкрепяме в този процес. Следва настаняване на детето. Период на адаптация, в който семейство също има нужда от подкрепа, има нужда от някой, който да им партнира в опознаването, както и след това. На всеки един етап на бъдещите кандидати, въобще на хората, които се включват в тази инициатива, им се обяснява, че имат свободата да изберат и да кажат, аз съм до тук, нататък не мога да продължа или аз продължавам, смятам, че това е нещо, с което искам да се занимавам. След като вече детето е при вас, нашите специалисти ще продължат да ви помагат и подкрепят в грижата ви за него. Приемната грижа е партньорство между приемни родители и социални работници за осигуряването на най-добрите условия и грижа за приемното дете. Приемната грижа е едно партньорство. Това е вид работа и професия, която ние сме един вид колеги. Взаимно се подкрепяме и помагаме, защото колкото ние можем да бъдем полезни на семействата като професионалисти, толкова те могат да бъдат полезни на нас, така му ли на другите приемни семейства. Приемната грижа може да бъде и професия, но професията приемен родител няма нищо общо с която и да е друга работа. Нямаш работно време, ангажиран си денонощно и трябва да имаш голямо сърце. Приемната грижа е една професия, която тепърва трябва да се развива. Тоест, приемната грижа като грижа за детето, подрастващия младеж или човек, който има нужда от някой до него, е един действително с много добре развит специалист, който трябва да знае във всеки един момент как, към кого да се обърне и какво да направи. Много е важно приемните родители да знаят, че не са сами и да имат възможност да споделят с други приемни родители своите дилеми, успехи и понякога трудности при отглеждането на дете.
В тези срещи по, нали, взаимна подкрепа, когато чуваш срещу себе си един човек, който казва същото, което и ти казваш, си казваш, Боже, значи аз не съм нещо голямо изключение. Значи явно така се случват нещата, нормално е. Приемните родители трябва да имат къде и с кой да говорят. Имаме много въпроси или имаме много нужда да знаеш, че не го правиш сам. Хората от фондацията, всъщност ние като семейство с Реми уповаваме много на тях. И при всеки проблем всъщност се обръщаме към тях. Разчитаме на разбиране и са много отворени да ни помогнат. Самия процес на ставане на приемен родител изисква задължително и по закон срещи с такива хора, така нареченото обучение, къде ти се дават базови познания, че може да се случи и това да не знаят какво е перане, което за тебе е чудно и много други неща. Така че още от самото начало на процеса има винаги до тебе най-малкото социален работник, най-малкото фондация, да, с нейните специалисти, т.е. всеки проблем, който възниква и който ти не можеш в момента да си дадеш ясен отговор, може да се допиташ.